Спокойно, апка. Цъкай, движи кръста. Отпуснат. Не бутай, бързи рейс. Браво! Без сила, бързи. Не му давай това да бори играта. Браво! Чакай, без сила, Саша. Отпуснат. Левия пръкът главата да търси. По-ляко пръкът главата. Прибран, отпусни се малко. Отпусни се. Спокоен. Без сила ударите. Браво! Десна долу. Саша, отпусни се. По-ляко пръкът с десен прав. На лявата. отпусни. Не само клишета. Прави удари имаш. Ляво клише десен прав. Така. Аре, това леви десен. Браво! И долу по цялото. Ляво клише и десен прав. По-бързи и повече удари в серия, иначе увисваш. Защо е така? Добре. 2-3 удара в серия. Дишай спокойно. Айде лява, десен напред. Бързи. Повече удари, защото изтегли и увисваш. Повече удари. Левия долу с десен горе. Добре. Горе ръцете. На лаката вече, свали лаката долу, дай долу зад лаката, айде. Више, не сваля лявата като изтегля. Айде, тирам. Десен долу више, десен Саша. Неговите удари. През неговите удари. Пак долу, пак. Дай под лаката, дай. Айде влез малко по размяна. През неговите удари. Айде сега, така, айде долу. Не бутай, почивай. Више. Айде да лови зад лаката, виж. Лявата му е ниско долу, дай десен. Не го свързвай го за граждан. Ляво кушето. Браво и десния прав. Браво и десния прав, да имаш и прави удари. Повече удари, бойки. Браво. Горе ръцете. Повече удари, Саша, не двойки. Сега като тръгне за среща, десен, ляво, куше, десен. Виж, лявата е ниско долу. Повече удари, Саша. Заграждай го, като тръгне да движи краката, не го следвай. Мини надял. Айде сега. Прави удари, Саша. Добре, браво и десния прав там. Айде един път доби този десен сега. Така. Прибран. Връщай, не стой така. Защитаваш и връщаш. Айде. Връщай! Не само ляво круше, десен прав. На втори удар. Айде на втори удар. Айде и десен прав. Повече удари, Саша, не само крушете единични. Мани тая лява един път. Връщай. Айде, тръгните напред малко. Лява, десен. Не само крушете. Айде долу. Търси го долу. Браво, айде пак. Натисни го малко. Изтегляй, не дай да стоиш така. Вижда се десния. Браво. Айде, търси го сляпа пърка долу. Десен прав сляпа пърка. Десен отгоре сляпа пърка, Саша. Десен отгоре сляпа пърка. Отгоре десен сляпа пърка. Пърка долу. Горе, дишай, прибран. Здравейте се, поставя на момчета. Търси дясното отгоре сляпа пърка. Айде сега се раздаем, тръгни напред. Стоп! Натисни, тръгни напред, Саша. Тръгни напред, 2-3 удара напред. Хубаво стъпи с левия крак. Така. Айде сега, напред. До него и работа. Така, и горе пише. Така, прибран. Браво, Саша, Браво, Саша. Връщай! Така.
Браво, Саше! Хайде сега тръгни напред! Тръгни напред! Не стой така, не стой така, не стой така! Движи се! Саше, той няма! Той няма! 3 удара! Десен малко ще 10! Десен малко ще 10! Аре бе, Саше, тръгни напред малко! 50 секунди остават, айде да си сега! Браво, Саше, айде пак! Милянко ще зъпна, горе на цет! Горе на цет! Тръгни напред! 30 секунди! 3 удара! Горе на цет! Не стой на място! Така, айде напред, айде напред! Айде напред! Лява, лява, десен, тръгни напред! Айде, Саша, малко остава, 20 секунди, натискай напред. Айде, сбий се малко, тръгни напред, раздай се до край. Така. Долу ляпа перкат, десен отгоре с ляпа перкат. Айде, и той се измори, бе, Саша. Натисни напред. И той се измори, натисни напред. Повече удари, не единични. Тройка. Лява, лява, десен. Ляв, десен, ляво куче. Тръгни напред. Айде, десен е там. Айде работа. Айде работа.